Казвам се Юлия Мишкова и съм част от голямото семейство и общност на Заедно в час вече 11 години. Заедно в час е неправителствена организация, чиято основна мисия е всяко дете в страната ни да има достъп до възможно най-качественото образование. Аз съм част от третия випуск на Заедно в час. Първо бях учител, преподавах 3 години история и по неволя малко немски. Имах възможност за няколко години да се занимавам с създаване на допълнително съдържание за електронните учебници по история. След това се занимавах с подбор на нови участници в програмата, с обученията на новите учители и от 1 година насам съм специалист управление на проекти в платформата Преподаваме.bg, която е всъщност най-голямата образователна платформа, насочена към професионално развитие на учители. Първоначалната програма беше това да се намерят хора, професионалисти от различна сфера, с разнообразен опит, които да влезнат за 2 години в училище, да бъдат максимално подготвени и подкрепени в този процес и да работят така, че да повишат резултатите на своите ученици. И това беше нещо прекрасно, нещо, което мен чисто и личностно ме е срещнало с едни от най-близките ми хора и нещо, което имаше наистина резултат. Но не беше лесно за нас, но пък беше изключително важно да си кажем, че този резултат не е достатъчен по един или друг начин. И всъщност беше много провокиращо да си зададем въпроса какво друго можем да направим и какво наистина би добавило повече стойност. Един от отговорите, които намерихме, беше да работим с цели училищни екипи. Да работим с цели училищни екипи, с лидерския екип в лицето на директора, заместник директора, по-опитните учители, които да надградят малко своите умения, чисто в мениджърски стил, за управление на училището като организация, а не просто като една институция, която съществува по един определен начин. И съответно след това да работим с по-широкия педагогически екип. Аз не бих казала, че е някаква рецепта, в която да имаме 3 точни съставки, които да водят до категоричен резултат. Това всъщност е възможността да изградим първо някаква връзка с учениците. Много пъти има такова едно очакване, учениците са задължени да дойдат в училище, обаче не просто да дойдат и да присъстват физически, ами да стоят чинно, да мълчат, да записват каквото им се казва, когато е удобно да задават въпроси и след това да се представят на тестовете. Това, ако трябва да си го представим, да ни се случва по 8 часа, 5 дни седмично, според мен всеки човек би се фрустрирал и би се натъжил. Така че, когато говорим за активно учене, реално говорим за такъв тип учене, което да ни позволява да търсим някаква връзка със света навън, а не само за всичко, което имаме като съдържание между кориците на учебника, да ни позволява да влагаме малко повече емоция, креативност, да грешим и да сме окей с това, че сме грешили, защото грешките в нашето образование са нещо много страшно и много драматично, което не мисля, че прави услуга на когото и да е. И говорим за такова учене, което в крайна сметка да ни позволява да се развиваме като хора. Тоест да ни позволява да осмисляме кое сме могли да направим по-добре. Ако се върнем на темата за реформите в образованието, един от големите казуси е, че ние очакваме абсолютно всички ученици да могат накрая абсолютно едно и също, а те тръгват от ужасно различно ниво. И имат много различни възможности през целия период на 12 или 10 години, в които са в училище. И всъщност тук един от механизмите, които може да се окаже много полезна крачка, е възможността да се измерва прогрес. Не просто да се гони и да се цели някакъв резултат на всяка цена, ами да се цели прогрес и развитие спрямо целите и контекста на съответните училища, които съответно следва да се подбират и спрямо регионите, в които се намират, нуждите на бизнеса в тези региони и контекста на самите ученици. Тук често казвам, много се връщам към моя дядо, той също е бил учител, начален учител, който се преподаваше в малко населено място, цял живот е бил начален учител, последните години работеше доста и с хора от ромски малцинства, които аз си спомням, че са идвали и на празници да му носят подаръци, да му благодарят и какво ли още не. И всъщност, говорейки си,
за съжаление или не, дядо ми вече също от възрастните хора, които живеят в доста капсулирана среда, слушат най-различни глупости по телевизията и така започва едно обвиняване, нали. Кой го докара до това положение? Едно време не беше така, едно време беше онака, те бяха различни. И всъщност, говорейки си с него за работата на учителя и задълбавайки, той изказа една такова, реакцията му беше, ма как така? Как така са учители и не са си ограмотили учениците? Аз не съм допускал за 60-те години опит да има един ученик, който да излезе и не може да чете, да пише и да смята от четвърти клас. И това е била моята отговорност, иначе означава, че аз не съм си свършил работата, което е недопустимо за мен. И това много ми остана от този разговор, защото просто се замислих, че наистина, като са всички други неща, това е въпрос на осъзнаването на собствената отговорност, която носим, извършвайки професията си. И това важи и за учители, това важи и за лекари, това важи за абсолютно всяка една професия реално. Гражданското образование на много места, при него има два варианта, или съществува като предмет, или е като компетентности, които са част от учебните програми по различни предмети. И според мен е добре да ги има и двете, в интерес на истината. Със сигурност това да бъде един предмет в 11 и 12 клас не е достатъчно, но една крачка, която дори преди няколко години нямахме. Така че виждаме, че все пак има някакъв прогрес в тази сфера. И всъщност гражданското образование следва да си започва още от първи клас. То не може да започне изведнъж да си казваме кога си готов и кога не си готов. Ти функционираш в социум и в общност от деня, в който излезнеш навън и отидеш в детска градина или ясла. Така че това всъщност е точно тази възможност да се опитваме да общуваме с останалите, да разбираме и най-вече да имаме някаква отговорност, когато нещо не ни харесва, когато виждаме, че парка е мръсен, когато виждаме, че има дупка или че улицата не е изчистена, да знаем какво да направим, към кого да се обърнем или най-малкото да предприемем нещо сами. Не е нужно винаги да чакаме някой да идва и да прави нещо за нас. Демокрацията, първото нещо, което ми идва е отговорност. И това е отговорност както към нас, да сме си свършили работата, да се чувстваме максимално удовлетворени и наясно, че сме направили каквото сме могли, но и отговорност към другия. И това е нещо, което много, много често забравяме. Защото е много лесно тогава, когато виждаме, че, хората мислят по различен начин, тотално сме несъгласни с нещата, които чуваме от тях, да дигнем ръце, да кажем, ще хванем терминал 1-2, да изтрием някой от Фейсбук, за да си изчистим социалния кръг и да си повтаряме какво би могло да бъде. Демокрацията в крайна сметка е една отговорност да разбираме другия и да се опитаме да намериме онова общо нещо, за което всички искаме. Защото независимо от партийните ни и политически възгледи, си мисля, че всеки гражданин на страната ни би се радвал нещата да се случват по-добре. И като казваме по-добре, това означава да се чувстваме една идея по-сигурни, да знаем какво може да намерим и да получаваме максимално добри услуги.